Живели някога в едно слънчево селце две сестри Рая и Мира. Рая била по-голямата мъдра, тиха и внимателна. Обичала да гледа звездите и често си задавала въпроси за чудесата на света. Мира пък била по-малката, игрива, усмихната и винаги готова за приключения. Веднъж, докато играели край реката, забелязали малко птиче, паднало от гнездото си. Рая веднага го взела нежно в ръце и казала: Трябва да му помогнем, Мира. Нека първо му покажем света. И така започнало тяхното малко приключение. Носели птичето със себе си, показвали му цветята, облаците и дъгата след дъжда. Когато най-накрая го върнали в гнездото, майката птица закриляла малките си с разперени крила, а птичето радостно изчуроликало. Рая и Мира се погледнали, всяка била допринесла по свой начин. Рая със своята грижа, Мира с радостта и смеха. И разбрали, че макар да са различни, заедно правят чудеса.